И сега, време е да посрещнем така най-съществената част тук от всичките, и това са съдиите. Ало, съдиите, тук ли сте? И сега! Не чакай, да кажа да Така, и почваме с точка и се! Браво, браво, това са най-готините съдии и можем да кажем сигурно, че са и най-мирокупните. Това, че са най-готините, въобще не означава, че няма да режат тук глава. Те ще режат, обаче ще са честни. Точно така и безпристрастни. Добре. Щом казваш? Сигурно съм.